Здрасти! Аз съм BlueGamesBG и тук с мен е It's Crazy Fox. И това е кандидатура. Познайте за кое? Или по-точно за къде? Може би, а може би не. Може би, а може би не. И аз се чудя. Ай, сегувам се. Това е моята кандидатура. Снимам с бандикам, защото коментарията ми бъгна, естествено, като последния идиот. Човек, знаеш колко са кефела е, сега не ми лаги. Аз като фляша, да ги убия веднага. Тук си имам естествено някакво пътче, нереално, циганско. Да. Също да започнем. Това е един от външните ми басейни. Само един от външните. Само един. Охо. Много повече от един. Това са фурнесите, в които не пека нищо. И съм ги служил и така просто за кеф. Тук ми е enchanting table. Да, до 30 левел са, ако някой се чуди. Тук нещо да съм забрал да покажа. Дайте ред хората да се качим. До тук идваме. Къде е то? Тук. Симо печчек. Как крафтингите ги подкамват ли? Подгряват има. Преди това е нещо като яко фонтан. Тук си имам. Ще тъпе! Тук си имам яйча. Стълбички, които водят до още яйча. Добре. Тук е нещо като рандом постройка. Това е нещо като изкуствена планина. Тук съм сложил лъкове и стрели. За всеки случай дай да вземем. Да начепим. В смисъл да. What? Човек бъде как бъгна стрелата. Добре. Тук просто се натискате това. Копченче и то ви спамва различен моб. Yes, най-накрая крипър. Умирай. Трябва да се енчант на лъка. Жабе. Филаги ми. Умирай. Баш крипъра, ярко. Умирай ти. Добре. Тук си имам разни яйча. Крипър, зомбик и вилджери. Само че тук са само карави, овче, вилджери и прашета. И ти какво предлагаш? 19 гроуджа, емералд, 4 емералджа, аранкашка, не знам. Добре. Тук ще имам още един външен басейн с оградка, в който има слайм блок. Слайм блок. Ти се говориш ли с мене? И ми лагих пер много. Съжалявам за микрофонът тук на видеото. На мен баш толкова слага е поносим при мене. Тук ще имам басейнче, както казах. Тук цветенче, това е гробището на It's Crazy Fox. С видиш гробището. Тук си имам нещо като просто потапям се тук. Влизам си тук и ще давя на спокойствие. Само че съм го правил нарочно. Защото това тук е кошчето ми за буклук. Това е кошчето ми за буклук, в случай, че не сте видяли табелката. Сериозно, да, ще... Чакайте. Готово. Просто си изхвърлям някакъв айтем, като пържолата. И гледате, тя идва до лавата. И лапа изгаря. Което в момента ще направя останалите си айтеми. Аре, човек! Не му мръдна. Оправиш. Да, си взех просто даже и един айтем. И ще отваряме тук. Те вече айтемите си отиват, за да се издавят в лавата. Ако реша.
Тапа! Да, се му служа линк за канала на HCreationFox. Абонирайте се, това е истинският, ако не ми вярвате. Просто ще го накарам следващия си клип да проговори от един клас ме само да добавя и ще го наритам, ако не проговори. Аз съм от Манчестър. Да казвам кой от Манчестър. Не, на Павка не я пишу. Дет ми го дължиш още. Дължиш ми го? Не съм забрал. Кой е? Ти ми дължиш на Павка не я пишу да ми го върнеш. Опа. Какво направи? Убиха те с него, нали? Няма нищо такова, брат. Някой ще предава информацията. Ти ми я предади информацията. Грешно съм те казал, бе. Исках да кажа, че... Аз в момента хора само ще разглеждайте. Малко ще мълча. Така. Джакузи, ало. Давай разправяй, слушам там. Забравих си мисълта, Тук чакам HCreationFox да влезе да го попъхтя. Между другото, искам да ви покажа нещо важно. Това не е. Да, къде беше то? Да, сериозно забравих, че тук не. Това е масата ми за бляр. И същото не е важното нещо. Между другото ще ти кажа още едно нещо. Пак не е много важно, но се надявам да лекнете клипа заради него. Да, тук ако не съм казал, това е кухнята. И да, човек, не мога да намеря, не, къде е та постройка, като много ме обърква. И сега да клами, сега търсим на Павка ния пешо номер 2, клонинgat. И мисля, че го понамираме вече. Не, излизаме навънка. Тук между другото storage рома, там чест рома съм се го направил с ръстачи за отварки. Такива работи и забравих да сложа път, като последния идиот. Да, защото тук си излизам пак и търся къде е фак. Изчакай ти де, искам да те намеря на пушен. Бързи толкова съм се напушил, че не се намирам. Стига е, за кой първен път излизам тук, аз даже не мога да ориентирам собствената си къща. Мри при... чакай, тото и паяк. Да, скайпа бъгна естествено. Не, HCreation да му спря нета. Явно де. Не, къде го бях сложил? Мисля, че беше на горния етаж. Не, на този етаж е. И това е мой бъфа в френч. Гошо. Добре, тук ще имам също някаква стаечка. И също ще имам и легло. Да, съжалявам за това. Ако сте видели скайпа, няма нищо. Ще рязли стимулаторът на очите. Баши копелето. И направо ще изляза с злом. Добре, ето това представлява къщата ми. Надявам се да ми приемете да не забравя тук барбекюто да покажа. Да. Мисля, че това ще бъде за тази кандидатурка. Можете да се можете да се абонирате, да я харесате. Да напишете коментар също на какво искате да играя или снимам. Да снимам. Също така смятам да ще променя никнейма. Ако го променям никнейма нещо, ще направя специално видео за това. Да, в момента аз не съм на кон. Един момент, HCreationFox ми звъни. Ще стопна клипа за малко. Добре, ето ни от тук отново. HCreationFox ще се върна. Може да каже вече бай на YouTube. Да, бе. Бай. Да, както казах, аз не съм на кон. Но имам на метал, на крипър. До някъде.